След стиховете на Иван Вазов, траурното звучене на гениалното стихотворение на Христо Ботев, в което се откроява посланието за цената на националната свобода, позоваваме се на думи, изречени от апостола. Трябва да знаете, братя мили, че без собствена кръв никой народ не се е освободил. Как е на местата? Откъде си? За колко си години? Какво е заниятието си? Васил, на баща ми Иван. Откарвал съм за 36 години. Занаятието ми е да облегчавам положението на българите и да им давам упование. Какво занимавам се Сърбия? В Сърбия ходих да се уча в училище, а след това развитието на дипломатическото да убеждавам цяла България. Кой си помагаш? Никой. Ти си организатора. Ти си душата на комитетската мрежа. А ти възможно, всички ти познават. Ти никъде не познават. И ще бъда хората. Хората се знаят, но едната не знае. Къде си ходил? Къде си седял за постоянно? Навсякъде навътре.